Уважаеми граждани на Пазарджик, точно преди една година бяхме отново на това място, когато стартира реализацията на една красива идея. Тогава това бе само началото. Кметът на община Пазарджик, господин Тодор Попов, заедно с великия Христо Стоичков, както и представители на много държави, повярваха в нас и направихме първа копка на проекта, който нарекохме Градината на света. Идеята за градината с дървесни и растителни видове от цял свят е на ръководството на община Пазарджик и се реализира с подкрепата на посланици, консули и други дипломати в България. Градината на света има за цел да отправи ясно послание, надскачайки различията между отделните страни и подавайки ръка в търсене на допирни точки между всяка една култура, общност и език. И не на последно място, в тези трудни времена красотата на градината ще осигури кът за хармония, смирение и наслада на всеки ден гост, ще вдъхновява, ще образова и ще предлага несравнимо пътешествие без граници. В края на 2022 година проектът получи благословията на Папа Франциск, след като кметът на община Пазарджик Тодор Попов го запозна с инициативата и му подари златен житен клас, символ на градината на света. А буквално преди няколко часа господин Попов лично получи маслиново дърво след посещение в Ватиканските градини, а това маслиново дърво вече има своето място тук, в красивия кът. Можете да видите и него, и останалите красиви кътчета, които наистина ще носят наслада на всеки един жител на Пазарджик и гост на Пазарджик. И ако градината на света вече е визитка не само на Пазарджик, а и на цяла България, то от векове страната ни се гордее със своя фолклор. Следва изпълнение на великолепните момчета и момичета от представителен танцов състав Чудесия с хореографи Таня и Димитър Димитрови. Това е най-многобройният танцов състав в България с над 300 деца и младежи от Пазарджик и региона. Представили се България на 3 континента, популяризирайки националния ни фолклор. Многократни носители на редица награди и отличия. Моля за вашите бурни аплодисменти за Чудесия! Thank you.
благословен Бог на сега да ни пишне во велик Спаси Господи, люди Твоя, и на Господи достояние Твое, поведи православному Бога Твому народу, да покрути мия даруя, и Твое сохраняя, Христом Твоим жителем. Господу помолимся, Господи Иисусе Христе, Боже наш, Боже наш, както милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и Твоеколюбието ни измерима глабина. Ние Твоите недостойни ръби с страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие, благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които се проявил към Твоите ръби. Ние Те славословим, възхваляваме Те, възпяваме, величаем като Господ и Владика и падайки пред Тебе пак Ти благодарим и смирено изновуваме Твоето безпримерно и неизказно милосърдие. И както сега се удостоил рабите се да приемеш моленията им и милостиво да ги изпълниш, тъй за напред нека уния, които преоставят любовта към Тебе и ближния и напред до всички Твои добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се достоят всички Твои верни люди. Избави църквата си, Бога спасаеме град Пазачев и цялата община и всички живеещи в тази община от всяко злополучие и дай ни мир и безметежи и тези, които са се потрудили за осъществяването на този проект, градината на света, да винаги да Ти пренаса благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и Пресветия Блажен от Ваш Твой Дух, в едно същество прославеният Бог, и да ни удостоиш да Ти пренасеме всякога благодарствена молитва, да Ти казваме благи слова и да Те възпяваме. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков! Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Уважаеми Христо, скъпи и уважаеми ваши превъзходителства, посланници на всички държави, които ни подкрепите, госпожо областен управител, скъпи приятели, колеги, скъпи съграждани, гости на нашия красив град, горди сме днес, защото една от нашите мечти вече е факт. Това е това красиво място, което всички ние като пазарджикли заслужаваме. Защото идеята простичката, която искахме да покажем и да представим, е, че в тия дни на предизвикателства, които всички живеем и в България, и в Европа, и в света, можем да се обединим около една красива идея. А това е всички да се съберем на едно място. В тази градина всички държави, всички институции, всички значими личности на света и да покажем, че това място може да бъде красиво и хармонично и да бъде нашето истинско послание за мир. Защото мира означава живот. А на живота трябва да му се радваме и да го ценим. И съм щастлив днес и горд от това, че успяхме да сбъднем тази наша мечта. И тук е момента да благодаря на всички десетки и стотици хора, които ни подкрепиха в този проект. Защото за всичко това стои огромно усилие и труд. Започвам с благодарности към всички, които помогнаха това да стане. Към всички фирми, хора, които участваха. Да не ми изборявам имената, че списъка е дълъг. За една година тук беше едно разорено поле.
Сега виждаме какво се случва. Да благодаря на всички мои служители, на всички архитекти и ландшафти, на специални три дами, Таня Бойджиева, която е ландшафтния архитект, която даде цялото си сърце тук. Да благодаря на Денислава Танасова, доктор Денислава Танасова, единствената графиня в България, която всъщност ни даде идеята и ни подкрепи. Да благодаря и на Рени, защото заедно с Денислава движиха целият проект толкова години наред. Да благодаря на техни превъзходителство, защото без тяхната подкрепа и без тяхното участие това нямаше да стане факт. Да благодаря, разбира се, и на Христо, че ни подкрепи с тази идея, защото с него тук на това пасище преди една година с две киви лопати направихме първата копка и виждате сега какво горд съм, че той е тук и че ще бъде част от нашия празник. И това не е всичко. Тая градина Живот и Здраве ще продължим. Защото в момента тя е една от най-големите на Балканския полуостров. Защото в момента това, което сме направили, обхваща общо 112 декара. А тук отзад имаме още 70-80, които ще продължим и с които тя ще стане най-голямата реална градина в Европа и най-красивата. И искам ние да се гордеем не само като пазарджики, като българи, да покажем, че ние може сме номер едно. Това е било винаги нашата цел и ще продължи да бъде. И тук съм горд, че сме номер едно в посланието ни за мир. Защото днешния ден искам ясно и силно да кажем, да, всички ние искаме да живеем мирно и спокойно. И съм горд, че всички сме тук заедно. И още едно хубаво нещо символично. Сега ще ги издам тия двама велики шампиони зад мен. Днеска съдбата си е съдба. Е деня, в който Христо прави своя дебютен матч за българския национален отбор преди колко години, той ще каже. И днеска е деня, в който преди 35 години тази дама зад нас стана първата и единствена олимпийска шампионка на България в клубните спортове. Така че, вижте, в живота нищо случайно няма. И съдбата е на твоя страна, когато си смел и когато искаш да правиш добри и полезни неща. Така че да ни е честита, скъпи приятели и гости, тази красива градина, ние всички, като пазарджики и българи, заслужаваме. Благодаря се! Това е удоволствието да дам думата на госпожа Росица Кирилова, заместник-председател на Народното събрание. Уважаеми господин Попов, кмет на община Пазарджик, ваши превъзходителства, ваше високо преосвещенство, уважаеми дами и господа, гости и граждани на Пазарджик, уважаеми господин Стоичков, уважаеми наши олимпийски гордости, защото спорта е най-добрият посланник на мира. Така че най-добрите посланици на мира на България в момента са тук с нас. Уважаеми организатори и помощници за реализирането на тази прекрасна градина, за мен е радост и чест да бъда тук сред вас. Още по-голяма радост... Добър ден, пазарджики, добър ден, скъпи гости, посланници, зам.председател на събрание, господин кмете. За мен е един много специален ден днес, тъй като преди една година, заедно с
господин Попов. И ударихме часовниците, така казахме, след една година тази градина ще бъде парк. Господин Попов, благодаря. Благодаря ти за това, което правиш и продължаваш да правиш този град. Също за мен е чест да видя това, което е направила и архитектката на този прекрасен проект, за може всички вие да се радвате, когато минете по алеите, да знаете, че тук е една от българския град. Винаги съм се гордял, че съм българен, никога няма да го забравя. Днес е един специален ден, както и господин Попов каза. Преди много години на този ден записахме една от важните победи на Национален отбор на България срещу Белгия с 2-0. Имах честта да бъда дебютанта за нашия национален отбор, който днес също искам да благодаря на моите колеги, на моите тренери, че са ми гласували доверие в този ден. Също така да поздравя амфибията на нашия плувен спорт и жената, която ме накара да крепта. Таня Могуева. Така че радвайте се на този град, радвайте се на този парк. Добре дошли от мен, както винаги, една голяма прегръжка. Благодаря ви. Благодаря ви. Още за сборния полисмент и за Христо Стоичков, и за олимпийската ни шампионка от плуването Таня Богомилова. 1988 година в Сеул. Тя прави неща, които сега, като ги погледнеш днешна дата, изглеждат невъзможни. Не, няма невъзможни неща, когато се събират хора, които смятат, че могат да променят бъдещето на страната и своето собствено бъдеще. Така както е сторено тук в Пазарджик, в градината на света. Това беше официалната част.